обичайните неща, които сме говорили винаги на редовни пресконференции, които по една или друга причина не се случваха в последните месеци, да не кажа и година. Организационно чисто за следващия матч с Локомотив Пловдив. Надяваме се да не се случват нещата, които се случиха последния матч с септември. Естествено всичко е плод на резултатите, които има отбора до момента. Разбираме така острата реакция на феновете след матча. Знаем, че им е тежко. На всички ни е доста тежко. В момента надяваме се така с свежия дух, който преди малко новия старши тренер Христо Янов говори, да се подобри ситуацията и от страна на отбора на терена. Надявам се обаче това да се пренесе и на трибуните. Нищо нестандартно за следващия матч. Цените на билетите остават същите, каквито са за през целия сезон, 10 лева. Имахме и дублиран билет за двата матча с септември. Надявам се публиката така да има по-снисходително отношение спрямо отбора. Сега с новия старши тренер трябва да дадем шанс да работи, както се казва, и да една търпимост да получи до момента, в който почнат да се видят неговите идеи на терена. Надявам се да ги видим още от следващия матч, защото победите и точките са ни много нужни. В неделя не мога да говоря с подробности, не може клуба да говори с подробности, най-вече защото тежестта на организацията е изцяло в ръцете на привържениците. Ние до този момент от тяхна страна сме получили, сме комуникирали единствено да помогнем логистически и не само. За някои неща поехме отговорност ние да организираме. За самото събитие все още, за съжаление, нямаме информация как ще се проведе чисто като програма. Знаем, че ще има концертна част, знаем, че ще има матч между ветераните. Клуба с каквото може за толкова малко време да помогне, го прави. Ежедневно се чуваме последните 5-6 дни с основните действащи лица в организацията от страна на феновете. Каквото са ни помолили до този момент от нас да организираме и да подкрепиме, сме го направили и доколкото ни стигат възможности, ще го правим, ако имат и още такива желания организационни. Но при всички положения, пак казвам, модерната думичка съпорт от нас пълен. Вие виждате, че поне през последните 3 години, откакто собственик на клуба е господин Пол Белгур, треньорите не се сменят често. Карт Бланш винаги е при него сериозен. Знаете, че собственика има последната дума в тежките решения, когато трябва да се взимат, особено когато става въпрос за смяна на тренер и назначение на нов. Той е идва от една друга култура, западна, в която треньора е на особено голяма почет и на пиедестал. И много пъти се коментира в българския футбол как това, което се прави в България, не е правилно. Т.е. треньорската професия се на моменти, айде да не кажа безмислена, но се подценява жестоко и не се дава възможност на треньорите да развият съответно идеите си. Мисля, че в това отношение господин Белгур е доказал, че има сериозна търпимост и дава възможност на хората да работят и да се развият. Финансовото състояние на клуба е стабилно от гледна точка на това, че нямаме закъснени плащания, нямаме особено големи задължения към доставчици или към други субекти. Стабилно е, кратко и красноречиво. Не трябва да има притеснения за нито един човек от клуба и за нито един субект, с който клуба има финансови взаимоотношения, че пирине в несъстоятелност или нещо подобно. Напротив, стабилно състоянието на клуба. Кратко и точно, смисъл. Не, подробностите са излишни случаи. Един от основните параметри в профила на старши треньор, който клуба и в частност собственика и ние като ръководство имахме предвид, е това, че искахме новия старши треньор да не бъде само един старши треньор, който участва в тренировъчния процес, но да бъде тип менеджер, който съответно да отговаря и да има пълната спортно-техническа власт и не само, да участва във всеки един аспект от живота на този клуб, т.е. да се интересува от ежедневните
му проблеми и да има желание да развива не само себе си, но и клуба. Тази гледна точка като основен аспект в профила, Христо Янов отговаря на този аспект. На този етап не. Той е доволен от това, с което разполага, и ситуацията е такава, че имаме доста хора с необходимите лицензии. С УЕФА про лиценз е той, съответно лицензиран старши тренер, с УЕФА А лиценз помощник тренер остава Павел Николов, с който се познават отдавна и добре, са в отлични отношения. Още от първия ден забелязвам аз лично, че работят в прекрасен синхрон. Втори помощник остава Калян Генов, който също е с УЕФА лиценз, но той е от този тип анализатори в футбол, който ще помага с анализите, и естествено на терен е нужно да споменавам Мирослав Митев, още един с пролиценз треньор, може би най-опитният треньор на вратари в България. Опитно име, което също ще му бъде изключително от помощ, и естествено младия талантлив Боби Ганчев, който вече втора година, може би трета даже, участва в кондиционната подготовка на отбора и де-факто, мисля, че така след 3 години стаж застъпва официално и като основен кондиционен треньор на отбора. Той също така отговаря и за GPS системите, небезизвестните, които, с които разполагаме и с които се измерват статистиките на отбора по време на тренировъчни и мачовия процес. Това е щаба, компактен, има и опит, има и младост, има жизненост. Мисля, че е добър вариант. Новият старши треньор, мисля от тук нататък да го наричам менеджер. Мисля, че менеджерът на отбора е един от двамата, да речем, тримата души в клуба, които би трябвало да имат право да комуникират с журналисти, защото като менеджер, съответно той трябва да знае как да използва комуникацията си с журналистите по най-правилния начин. Васил Петров е изключително ценена част от Пирин, остава в клуба. Не знам дали знаете, той води една от възрастовите групи в детско-юношеската школа. Васил Петров, неговото желание и неговото желание беше да продължи да работи там, където се най-чувства най-силен, именно с подрастващите.